Детският празник имаше за цел да покаже, че мълчуганите и младите хора с диабет водят пълноценен живот. Домакин на събитието бяха учениците и учителите от Старопрестолната гимназия по икономика, а организатор е Асоциация Докосни дъгата. С провеждането на такива обществено значими каузи, децата ни показват, че заедно можем да се справим с всичко, коментира кметът на Велико Търново. Редицата кампании, инициативи, иновативни идеи, които бяха организирани от всички търновски училища и от най-вече от търновските деца, което аз бях просто възхитен. И това е не само пример за подражание, а пример за гордост, че сме отгледали в Старопрестолния град нашите деца и сме ги възпитали в този дух. Децата от диабетните лагери на Асоциация Докосни дъгата са събрали средства за инсулинова помпа за дете на година и два месеца от диабетния център във Варна, а кампанията е започната от 12-класник от Велико Търново. Затова тази година Асоциацията е избрала Старата столица за център на инициативата си. Ние учим нашите младежи, че трябва да предават доброто и в душите им да има много мир, смирение и синхрон. И аз съм изключително горда, удовлетворена и щастлива, защото днес го виждам в лицето на Тихомир и в лицата на тези деца, които той е успял да убеди с каузата, че диабета не е болест, то е състояние, че с диабет можеш да си абсолютно нормален. На тръгване всички пуснаха сини балони като знак на свободата за децата с диабет. По-късно през деня Царевец и националния стадион Васил Левски светнаха в синьо в знак на подкрепа към хората с диабет в България.